Традиция стана в Техническия университет всички новоизбрани професори в нашия университет да запознаят както академичната общност, така и гражданството със своите, своите научни проблеми, както и практическото им приложение. На вашето внимание е лекция на тема анализ и оценка за възможностите за получаване на енергия от сметищен газ, която ще изнесе професор Ивайло Ганев. Уважаеми колеги, драги гости, темата на днешната лекция, тя е, разбира се, публична лекция, която значи, че няма да има много форми и математика в лекцията, е анализ и оценка на възможностите за получаване на енергия от сметищен газ. Всъщност, това е официалното заглавие, а в лекцията ще видите, че е представен подход за оценка и взимане на решение за избор на технологии за оползотворяване на сметищен газ. Каква е целта на една инсталация за оползотворяване на сметищен газ? Това е получаване на електрическа и топлинна енергия. За тук в този проблем работим вече около 15 години. С иллюстрацията на двете снимки се вижда горе-долу какво е развитието и на проблема с събирането и третирането на битовите отпадъци в България. От една разясала табела, която беше наистина година на Сходол. Днес това е едно сравнително за все пак в рамките на България добре работещо депо с повечето съвременни технологии. Какво е значението на сметищния газ? Сметищния газ е един основен екологичен проблем. Значи от депата за отпадъци имаме няколко основни проблема, които се генерират. По-големия е сметищния газ, по-малкият е инфилтратор, който е по-лесно уловим и неговото третиране относително по-лесно. И целта е този екологичен проблем, който е значителен, да го превърне в ресурс, който носи печалба. Освен това, сметищния газ пада към така наречените възобновяеми енергийни източници, защото се получава биоразградими компоненти. Технологията за получаване на енергия от сметищен газ е единствената технология, която се води в класификацията End of Pipe, което значи, че всъщност ние получаваме енергия чрез намаляване на вредното въздействие върху околната среда и на емисиите парникови газа. Какви са екологичните аспекти на сметищния газ? Значи имаме потенциал за глобалното затопляне на метана е около 25 пъти. Той е 25 пъти по-голям от този на въглеродния диоксид. Една скоба, този потенциал преди години се считаше, че е 21, това на базата на изчисления, които са проведени от Международния панел за глобалното изменение на климата. В момента коефициентът е 25, т.е. отчита се непрекъснато, че всъщност метана е основен парников газ, който променя климата. Всички сме свидетели на какво става с промяната на климата. Освен това, метана е в определена комбинация от въздуха в съотношение, то е известно между 6 и 15% е избухлив газ. Това се получава взривно опасна смес. Получава се заглушаване от метана, което е като газ, значи по-надолу пишем, че е мирис, но всъщност метана е газ без мирис и цвят, нали, така е по дефиниция, така че той предизвиква заглушаване. Метана също реагира с почвата, което я прави вече неплодородна. Така има една скоба, въпреки тези въздействия, крили се в подол се пасат овце, така че няма проблеми с местното население. Има неприятна миризма. Неприятната миризма не се дължи на метана, тя се дължи на много чистото компоненти в сметищния газ. Те са около 500 химически съединения, които фигурират в него. Менделеевата таблица напълно представена вътре. Освен това, защо говорим толкова за сметищния газ? И 16% от всичките емисии на метан са от депата за битови отпадъци в световен аспект. Значи в тези останали проценти до 100 влизат изтичания от газови кладенци, изтичане от газопроводи, но
с 20% са емисиите от твърдите битови отпадъци. Другите са включително и тези, които са от животните. Там също е голям процент. Какво е неприятното за метана? Значи тенденцията, въпреки хилядите борба с нормативни актове и други, се увеличава тенденцията за увеличаване. За нарастването му 9 на 100 е прираста, който ще само за 15 години се очаква да се увеличат емисиите на метан, като погледнем назад и голяма част от тях ще са от депата за битови отпадъци. Какви са особеностите на инсталацията за производство на електро- и топла енергия от сметищен газ? Основното, което, както казах, технологията е, има цел за намаляване на вредността на емисиите. Значи, по принцип, технологията е разработена с цел намаляване на вредността на емисиите. Втория плюс е използването на получената енергия, т.е. използването на сметичния газ като първичен енергоносител. Намаляват се емисиите парникови газове с около 9 кг на нормален кубичен метър. Става дума в еквивалентни единици на въглероден диоксид. Изгорените газове с 10 пъти по-малък парников ефект. Тоест, директното изгаряне на сметичния газ води до автоматично намаляване на емисиите. По-нататък ще видим, че има определени параметри на това изгаряне. На тази фаза, ако получаваме енергия от сметичен газ, ще се намалят работата на конвенционалните централи, където има също значително замърсяване, особено както в България се използват централи с ниско качествени въглища, като Марица и Изток. Това е що се отнася глобално за страната. Локално около депата ще се намалят неприятните миризми, ще се избегне вероятността от взривяване на депото, а че и пожарите също ще намалят, защото вече имаме контролиран процес, при който няма да може да има опасност от целият процес на добив на газ и контролиран. Ще се повиши делът на възобновяемите енергийни източници. Значи, ние виждаме каква е политиката. Тя продължава да се развива с непрекъснато търсене на алтернативни енергийни източници, особено в вида на възобновяемите. И всеки вид възобновяем източник ще повиши процент дела на този общ енергийния баланс и ще се намали износ на енергоресурси. От една точка, значи това е съществено за България, защото ние сме бедни на енергоресурси и сметичния газ, и както битовите отпадъци като енергиен носител, а че сметичния газ е един от субпродуктите на битовите отпадъци, те са и местен енергоносител. Така че ще се вървим към така наречената диверсификация на горивната база, което понятно се опитват да го въведат много напоследък. Така, какви са характеристиките? Значи, от гледна точка, не от екологична, от енергийна гледна точка, какви са характеристиките на сметичния газ? Разбира се, първото основното е количеството. Втората е състава и третата е екологичността на газа. Разбира се, между състава и екологичността има пряка корелация. Освен това, за да получим определен вид енергия, зависи през каква инсталация ще мине и съответно коефициента на полезно действие или както в момента се нарича коефициента на ефективност на получаването на енергия. Ще разгледаме последователно някои от данните за сметичния газ и кое как се определя. Дебита ще го оставим по-нататък, малко за след малко. Почваме с състава на екологичността на сметичния газ. Значи сметичния газ казваме, че е основно съставен от около 50% метан и останалото са така наречени буферни газове от гледна точка на горене. Основното в тях е въглеродния диоксид. В другите газове спада азота, има следи от водород, но водорода в енергийния баланс не оказват съществено влияние в околоръчността. Кислорода тя да е записано е тук 1%, но той тя да е под 1% и той ни дава каква, как е направена изградено самото депо и дали има пропуски на въздух в него. Така, при тази данни за сметичния газ се получава калоричността, се определя изключително от калоричността на метана или метан има около 36 000 кг за нормален кубичен метър. Съответно, за сметичния газ калоричността е около 18 000 кг за нормален кубичен метър, което е 4300 ккал или по-просто
на базата на измервания в момента на изграждане на депото и на рекултивацията, дебита на сметичния газ е значително по-сложно определянето му. Изграждането на система за оползотворяване на сметичния газ изисква познаване, коректно познаване на количествата генериран депо в гъста. Но за да имаме коректни данни, трябва да имаме едно моделиране на процесите на генериране на сметищен газ и възможностите за улавяне и възможностите за улавянето. На базата на този инструментар се определя дебита на сметищен газ. Всъщност крайната цел на така определение е дебит, е да определим какво количество енергоносител ще може да вкараме в инсталацията за оползотворяване. Стигаме до най-тежкия момент, защото е най-тежък, значи свързан с финанси. На базата на така определение би трябва да определим какво инвестиционното решение, т.е. да определим капацитет на инсталация, оттам ще следват какви инвестиции се правят, режим на работа и така нататък. Понеже се работи с прогнозни данни, имаме три варианта на решение. Единият да сме оцелили точно прогнозата, стига да знаем как се прави тя. Тогава сме оптимално, използваме максималното количество сметища на газ и в тези газ. Втория вариант, ако сме подценили качеството на депото, т.е. да генерира повече сметища, така ще сложим по-малък модул за производство на електротопла енергия и тогава ще могат да се донадградят инсталациите. Третия вариант е най-лошия вариант, който се работата ми по значителен брой проекти в, за депа на България показва, че обикновено български проектанти винаги достигат до него. Наценяване на депото, т.е. прогнозира се много по-голямо количество газ и съответно инсталацията, която е предвидена за дадено депо, няма да може да работи. Въпросът е има ли алтернатива? Третия вариант има, но тя не е най-добра. Ето тук е една кратка илюстрация какво става като свърши биогаз. Така, но това не работи, да знаете. Така, за да имаме коректно прогноза, трябва да имаме съответните модели за оценка на дебита на сметищен газ. Моделите на генериране на сметищен газ използват емпирични функции. Значи трудно да се хване една зависимост точно с всички цели химически състав. Не говорим, депото е такава материя, която събира толкова химически елементи, че не могат да бъдат описани динамиката на всяка. И затова се работи с емпирични функции, които описват степента на разлагане от математическа гледна точка на сметичния газ. Те се основават основно на микробния растеж на биоразлагането. Нали, това е, защото имаме биоразлагането си по нашия приказан от ние. От математична гледна точка, значи, защото ние говорим все пак, това са математически модели на практически на химически процес. Моделите са от 0 или 1 ред, значи за тези, които повече редуват от математика, 0 ред изключително грубо, там всъщност е линейна функция, а първи ред ни дава една експонента, обикновено падаща, която ни описва кинетиката на генериране на сметичния газ. Основният изходящ параметър, който ни интересува, е дебита на метан или дебита на сметичния газ, при който се приема, че 50% има съдържание на метан в него. Кои са ключовите параметри в моделите за оценка на дебита на сметищен газ? Основният ключов параметр е L, както се записва в литературата, и това е потенциал за образуване на сметищен газ от един тон отпадък. Значи това е цялото количество сметищен газ или биогаз, което се генерира от един тон отпадък. По-нататък ще видим, всъщност L0, то зависи най-много от съдържанието на природа в съответния отпадък. Втория ключов параметър, това е константата на скоростта на биоразграждане, тя зависи от множество фактори, K. И третия, който е, разбира се, това е технологията на депониране на отпадъци, т.е. колко отпадъци са хвърлени през коя година и как се образува дадено депо. Основните входни параметри в моделите са няколко. Това е морфологичен състав на отпадъците. Втори, който се изчислява и това е времето необходимо за започване на генерирането на метан или ТЕЛАК, както и някои други
Кои са етапите на образуване на сметищен газ? Имаме 5 етапа. Първият е, значи след като сме се депонирали отпадъка, има в началото, като се създадат условия за анаеробно разлагане, т.е. без наличието на въздух, имаме аеробно разлагане. Във втория етап имаме анаеробно разлагане, т.е. при отсъствие на кислород, но не метанова фаза. В третия имаме нестабилна анаеробно разлагане. В четвъртия етап, който е основния, имаме анаеробно стабилно разлагане и получаване на метан. И петия, разбира се, затихващото, пак е анаеробно разлагане с затихващи функции. Така. Скалата не е линейна. Първият етап обикновено е в рамките на от няколко седмици до няколко месеца. Вторият етап е от няколко месеца до от няколко седмици до няколко месеца. Третият етап е от 3 до 3 месеца приключва. Така, значи нас ме интересува всъщност да получим сметищен газ след третия етап. И от тук нататък още 40 години да го получаваме, което е четвъртия етап. Като по-интензивно първите 25 години може да разчитаме на добив на сметищен газ и после да полека-лека да намалява добив на газ. Но за всеки енергиен обект работа за 25 години, тя дали се надхвърля амортизационните отчисления и е прекалено добър период, стига да имаме достатъчно газ. А няколко общи сведения за математическите модели. Всички модели работят при определени предпоставки. Значи, процесът на отделяне на газ е непрекъснат във времето, но процесът на депониране и обработка на отпадъците всъщност е дискретен процес. Стъпката на дискретизация, която се приема в тези модели, е една година. Значи една година е достатъчен период, за да се избегнат резките промени, дължащи се на климатични и други флуктуации и достатъчно, за да се получи верен недел в рамките на експлоатационния и след експлоатационния период на депото данни. Отчитането на депото, като всички казват, първата година, става дума, първата година започва да се летоброенето за депото, започва от годината на депониране на отпадъци. Разглежда се количеството генериране сметище, газ депонира в рамките на една година. Значи разделяне на отпадък една година, неговата динамика как се депонира. Съответно, през следващата година депонира отпадък, той има съответната динамика, сумира се кривите и се получава общата сума. Това е показано на лявата форма. Получаваме количество на генериран отпадък в рамките на годината. В формулата другата казвам как се минава от годишно в часови. Защото инсталацията все пак се размерява на база на часовите вече. Така. Имам, значи, математически модели, имам множество, 40-50 са моделите. Те са различни, но горе всичките могат да се класифицират по определен начин. Казвам, че все пак това са модели, които са математични. Те са от 0 в първи, втори порядък или многофазен модел. Значи тук трябва да се каже много ясно, значи усложняването на модел, освен че прави по-трудно решима задачата, не дава по-добър резултат. Обикновено като е много сложен модел, значи включително и използването на диференциално уравнение не подобрява резултата при моделирането. Другата класификация на моделите ги дава като опростени, емпирични и сложни. И съществува още един вид класификация, значи тук пак те се явяват емпиричните. Емпиричните са разглеждани, както известно в теорията на управлението, като черна кутия, имаме вход и изход и търсим съответно връзката между входа и изхода, без да се, като се абстрахираме от процеса, който протича в нея. Стихиометрични, това са, вече тук опират повече към химията на процеса, това е като стихиометрични изчисления, като реагента е отпадъка. Биохимични са тези, при които се отчита от средния субстрат, и екологични са тези, при които се отчита материалната популация при разгарянето на отпадъците. Така, значи, за да имаме разгаряне, трябва да имаме определено количество бактерии, които извършват този процес.
Значи след като имаме, както казах, много модели, въпросът е кой е приложим за условията на България. Всички модели имат една и съща цел. Да получим надежден прогноз, да вземем максимално вярна прогноз. Обаче всички различните модели изискват различна първоначална информация. И тогава трябва да видим каква е тази информация, с която ние разполагаме за депата в България. На първо място това са количество на депонираните отпадъци. Не винаги е точно, имаме няколко депа, на които има организирано измерването на отпадъците. Това се развива в големите градове. В другите отчитането е малко по-специфично и съответно доста по-неточно. Освен това, имаме морфологичния състав, също това е състава на отпадъците по различни класификации. За България морфологичен състав е изследван само за град София. В останалите градове има морфологичен състав на Министерството на околната среда, който носи някаква информация, но носи съответните грешки, защото е прекалено обобщен и не е ясно как е направен. Освен това, имаме кое ни интересува за моделирането. Хронология на депонирането на отпадъците в отдадено депо, съответно технология на депониране и обработка на отпадъците. Всяко депо си има собствен начин на управление. Две думи, въобще технологиите на България не съответстват на тези въпводещите страни. Изпускат се някои елементи, затова и повечето депа в България повече ги решат. Има и други проблеми. Проектните данни за съответните депа, като дълбочина, площ и климатичните особености. Значи климатичните особености са единството, което е горе-долу напълно ясно при тази схема. Кой е най-подходящия модел за условията на България? Значи, стигнали сме до извода, че модела PlanGen ни дава необходимата първична информация и най-голяма степен се припокрива с данните, които се разполагаме за депата в България. Математическата зависимост, на която е изграден модела, е дадена с съответното програмение, където генерирания сметищен газ се изчислява като тонове годишно. Имаме съответно, значи като говорим за сметищен газ, коефициента 2 идва, защото ако метан директно няма да има твой какво 50% съдържание на метан, К и Н казваме кои са коефициентите. И то, тази сума е съответно от депонираните отпадъци от Итата до Ентата година, като М е масата на отпадъци за съответната година депониране, Е, разбира се, основата на натуралния алгоритъм, С е концентрацията на неметановите органични съединения в отпадъци за съответната година и как е корекционен коефициент. Това пак се определя, зависи от вида на депото. На базата на този на предишното уравнение е разработен алгоритъм, в който е заложено уравнението, представено на този слайд. Какво имаме за него особено? Казваме, че тук вече директно получаваме данните в количество метан, значи защото количеството метан е това, което може да се използва. Пак тук вече в кубически метър на година. Съответно масата на отпадъците е разделя се на 10 компонента. Това, което се различава от предишната формула, наличието на два коефициента NCF и F. Съответно това са коефициентите, които учитат единия учитат различни фактори, влияещи върху генерирането на метана и втори, който учита наличието или липса на снежари в депото. Така, факторите, които влияят върху образуването на смети. Щен газ, както казах, това са дълбочина на депото, вида на депото, значи за видовете са малко, ще ги видим какви видове са, климатичните особености, валежи и температури, морфологичен състав на отпадъците и количество на отпадъците. Така, за климатичните особености, значи за да има гниене, трябва да има определена температура, тя е около 37
градуса, очевидно, че високо разположени депа, този процес протича много по-бавно или почти го няма. Имахме случаи с наши колеги, които посетиха Смолен и казаха, то там гния няма. Депото в Смолен на 1400 метра не може да височина. От морфологичен състав и количеството на депонираните отпадъци се определят възможности на дадено депо да генерира сметищен газ. Морфологичен състав също определя потенциално отпадъците за генериране на сметищен газ или така нареченото L0. Какво представлява морфологичен състав? Отпадъците се разделят на определен брой компоненти. В дясно е показано на таблицата. Имаме биоразградими компоненти и бионеразградими компоненти. Като съответно в биоразградимите са хранителни отпадъци, хартия и картон, градински отпадъци, дървесни отпадъци, гума, кожа, кост и слама, текстил и други органични отпадъци, т.е. тези, които могат да се определят колко са. Значи, като се прави морфологичен анализ, то се работи с суров отпадък и разбираш, че ще има компоненти, които не могат да се определят точно какви са били. В бионеразградимите отпадъци това са всъщност всякакви видове инертни материали и метали, които, както се сещате, на българските депа почти не се срещат. Така. Параметрите на модела от Планке, тук е дадено как се определя коефициента L0, от какво зависи. Това е потенциалът за производство на сметищен газ от един тон отпадъци, значи в целия период. Той може да е 40-100 години, сега малко ще видим колко е. Имаме коефициент, който отчита анаеробното разлагане на отпадъци след депонирането им. Така, той е равен на единица само за санитарните депа. В България санитарно депо няма. Значи от тук нататък сме надолу спадаме. Имаме количество разградим ограничен въглерод, като гигаграма въглерод върху гигаграм отпадъци. Нали, това е процентно съдържание. Дялото разградим ограничен водород и съответно процентно съдържание на метан в сметичния газ, който, както казах, по дефиниция се възприема за една втора. И последният коефициент 4T, това е съотношението между молекулярното тегло на въглеродния диоксид и на метана. Метан е по-лития газ. Сега на следващия слайд е илюстрирано как се изменя с увеличаването на коефициента L0, как изглежда динамиката при един и същи коефициент на скорост на биоразграждане, който е 0,04. И то очевидно, че колкото е по-голямо. Колкото е по-голямо едно, толкова ще и повече газ ще се генерира. На този слайд е представено кой отпадък, какво количество сметещен газ и биогаз може да генерира. Очевидно, че хранителните отпадъци са най-бързо разделими, но те не отделят много. Значи тук има една заблуда, че всъщност от хранителните се отделя биогаз. И са малко ще видим. Хранителните ни дава сравнително малко количество биогаз, около 60 кубически метър за тон. Виждаме, че голямо количество биогаз се отделя от дървесните и хартиени. И хартията, така всъщност, пак като производна на дървесните отпадъци. Но те са с много бавно разлагане. Така, една тук е скоба, има хора между нас, които се занимават с получаване на биогаз в биореактори, те там използват хартия и дървесни отпадъци. Ще имат голям добив, но след много години там се търсят повече бързо получаване на биогаз и затова и се използват тези, които са с по-голяма, по-бърза степен на биоразграждане. От гледна точка на моделирането се възприемат 4 категории. Има и с по-малко, но основните са 4, които са степени на разграждане на отпадъците. Това са бързо разграждащи се, средно бързо разграждащи се, средно бавно разграждащи се и бавно разграждащи се отпадъци. Тук е дадена връзката, казвам, че към бързо разграждащи се, разбира се, хранителните отпадъци. Към средно бързо разграждащи се градинските отпадъци, това е така наречената зелена маса. Към средно бавно разграждащи се съответно хартията и картон и картона. Към бавно разграждащите се, към тях спадат, така, към бавно разграждащите се спадат дървесните отпадъци.
отпадъци, гумата, кожата с костите и сламата и текстът се спада също към цернобавно разграждащите се отпадъци. Ето как изглежда другия коефициент, на който се определя получаването на сметищен газ. Това е K, той ни дава скоростта на биоразграждане. С увеличаване на скоростта се увеличава съответно динамиката. Т.е. имаме в началото пик и последствие спада. Така. Какво имаме? Тук сме. Това е иллюстрирано при даден L0. Т.е. това какво означава? Това означава, че площта под всички криви е една и съща. Тя е 100 кубически метри за тон. Затова колкото е по-бързо разгрянето, началото има по-голям пик и по-бързо спада разгрянето на отпадъците. Как изглежда за съответните категории биоразградими отпадъци динамиката и на газообразуване? Съответно, значи в тази графика, освен че е възприето L0, което го видяхме преди два слайда, и съответно коефициентите K, които съответстват за съответния тип отпадъци. Виждаме, че бързо разгарящите имат един период активно разгаряне, който е в рамките на около 5-10 години. Средно бързо разгарящите, вече те са, може да се разчитат на тях, че ще дават смесен газ до 20-25 години максимум. От тук нататък следват средно бавно да разгаряща с по-голяма динамика и най-бавно да разгаряща се, те практически и след 100 години ще имаме разграждане. Пак да свърнем бавно да разгаряща се, там бяха, че се дърват дървесните отпадъци, всъщност всичките от тях се получават и основните горива, които са твърдите горива, като въглищата, нали? Но с много дълъг период на разграждане. Така, сега да видим какво е влиянието върху динамиката на газообразуване на климатичните условия. Тук са дадени различни климатични пояси. Ние, разбира се, сме в умерен климатичен пояс и тези коефициенти горе, значи София попада в този интервал на валежи. Имаме за страната и в ляво, и в дясно, нали, райони. Попада горе, но тук основната част от страната е в умерен климатичен пояс. И тук как се изменя коефициента, казва зависимост от върнността. Значи какво прави върнността, освен че тя има няколко влияния. Първо се уплътняват отпадъците и се създават по-добри условия за анаеробно разлагане. Освен това, наличието на влага спомага по-бърз пренос на вещества, т.е. хомогенизира се съответно масата и освен това се и уплътняват отпадъци. Т.е. те стават по-плътна маса и става по-малки междини имаме ли от тях и затова се ускорява и процеса на газообразуване. Крайният случай, който разбира се никъде той го няма, ако е сух отпадък, няма газ. Така, тук е представено как изглежда газообразуването от един тон отпадъци за различните типове градове в България, използване на морфологичния състав, който ни е известен за София и градовете, както са класифицирани над 50 000, т.е. големите градове от 25 до 50 000 души, от 3 до 25 000 души и под 3 000 души, които са практически селските райони. Разбира се, в селата биоразградими компоненти почти няма, затова имаме и голяма разлика. Още колкото повече вървиме към големия град, толкова повече имаме биоразградими компоненти. На следващия слайд е представено, както се казва, къде сме ние. Обикновено ние сме зле в класациите, тук не сме зле. Значи в отпадъка сме по-добре, отколкото другите части. Виждаме, че тук сме някъде по средата. Но като погледнете между кои сме по средата, между Белград, Ниш, Полша и Унгария, това са обобщени данни за тези страни. Разбира се, всеки голям град, значи софийските отпадъци носят характеристики на европейски отпадъци.
стандарт, обуславя и по-доброто организиране на събирането и поддържането на депата, ми води до едни по-европейски норми на отпадъци. Но както казахме, само отпадъците сме добре. Така. Коерекционните коефициенти, за които говорихме преди малко, от какво се определят? Първо, те се определят от проект на възобновителна система. Второ, от тях зависи начин на експлоатация на депото, кога ще се рекултивира. Тук има представители на Столична община, значи този процес не започва точно като се приеме депото, доста години след това. Столична община е най-добре от всички, все пак, така да кажем. Данни за пожари и самозапалвания на депото, значи в момента, в който има пожар на депото, практически зависи от степента, изгаря биомасата и оттам нататък няма гниене, няма биогаз. Нали? Така че те всички фактори трябва да се отчитат. Вижда се, сега тук искам това да казахме какви депа има. Значи имаме санитарни депа. Така, такова нещо в България забравете, че съществува. Имаме, значи най-добрият случай, ние вървим някъде към така наречените контурирани депа, където процесът се контурира. Значи при санитарните депа трябва да имаме ежедневно запръстяване между един покривилно. Тези неща струват пари и ги няма. Нали? И другото, което най-често го има в България, това са така наречените сметоразтоварища. На първия слайд пише сметоразтоварища с подол. Нали? Оттам сме почнали. И вижте каква е голяма разлика. Значи може да има коефициент от 0,4, значи нормално да е единица, а ние при прогнозата да използваме 0,4. Тоест два пъти и половина се намалява дебита само под вида на депото и съответно дълбочината му. Значи за да имаме процес на газообразуване, трябва да имаме дълбочина, т.е. трябва да имаме маса. Така, значи, освен че сме образували, ще се образува сметичния газ, има и следващ момент. Моментът е колко в това степен може да го уловим. Така. Тук е илюстрирано как изглеждат облагането на сметищен газ. И депа, които си пълни изолационни екрани, депа с полагане на междинни покрити, казахме такова нещо за България го забравям. Депа, които се водят с ежедневно запръстяване и такова нещо. Трудно ще намерите у нас депо с запръстяване. Обикновено най-добри случаи на седмицата или като идва инспекция от РИОСВ, тогава се става запръстяването. И при депа, които отпадъка не се покрива. Ние сме нещо между... Еми имаме горе на изолационен екран на екран на депата, еми сме го към последните спадъра. Затова получаването на директно прехвърляне на модела на изчистение върху от западни депа върху нашите не върви за условията у нас. Така. На базата на това, което чухте, може да кажем, че депата в България имат дефицит от че в България имаме от 30 до 100 кубически метри на тон отпадък. Значи не говорим за динамиката, може да се очаква. Всякакви други неща са алюзия, нали, че може да се разчита. Как? Каква е картината на отпадъците, които се депонират в България? Големите градове, разбира се, са София, Пловдив, Варна и Бургас. Съответно с по-малкото кръче съм обозначил къде се разполага и съответното депо. За какво говорим за това? Защото това са реално депота, от които може да се получи енергия. При другите депа виждаме, че е значително спада. Добрич са 50 хиляди тона годишно, Смолян 33, Благоевград 45, Видин са 30, Берковица 19, Банско, колкото идем от коректористи, повече от 10 хиляди тона годишно отпадъци не могат да изкарат. Американците имат една много проста, значи те американците обичат да профанизират някакви неща, но в добрия аспект казват, град под 200 000, въобще не го търсете за получаване на енергия от него. Лошото е, че ние в България трудно им обясним, че градове под 200 000, че над 200 000 почти нямаме градове, с изключение на София, Пловдив, Варна и Бургазо някъде. И на тази схема е демонстрирано данни за някакви депа, за население. Така. Отпадъка е, тук е нормално отклонение, отпадъка е
фактора, по който може да разберем колко население е за даден град и какво количество изхвърля. Значи средното за груби пресмятания може да се приема, че един човек отделя 1 кг отпадък на ден. Така, в София се вижда, че коефициент е 333 кг на година, горе-долу, наистина като отиде и на почивка става килограма на ден. На базата на данните, които разполагаме, значи в София имаме абсолютно точно мерене, на постъпващото количество отпадъци, което е 400 000, в София има 1 000 200 000 души. Така. Затова всяка спекулация с повече хора и по-малко хора, от които излиза истината. Но гледайки тези си данни, върви Пловдив и той има същата норма на натрупване и така нататък стигаме. Очевидно, че отпадъка функция на населението на неговия стандарт, достигаме до извода, че Берковица е с най-висок стандарт. Така. Само, че там няма кантар просто. Значи всичките те, които гледате след 300, просто няма кантар на депото. И има една схема, която е много ясна. Този, който извозва отпадъка, му се плаща на извозен отпадък. Този, който обработва отпадъка, му се плаща на обработен отпадък. Този се посочва на вържата, винаги вържи в една посока. Така че може и до година да имат и милиони да е такова и 1900 кг. Така не знаем Берковица да е с по-висок стандарт в София, но така излиза по данните за отпадъците. След като сме получили вече някакви предварителни данни, какво става с отпадъците, достигаме до това какво и със смечния газ, достигаме до това какво ще ни трябва да го обезвредим. Съответно смечния газ. Какви са начините? Разбира се, най-ефективният начин е изгарянето на смечния газ. Там изгаряме и, както се казва, може да стопим със тази изтолата, може да стопим снега на битуша, но енергия няма да получим. Параметрите на изгаряне са температура на изгаряне 1000 градуса, време задържане 0,3 на газа във факела 30 от секундата. Втората алтернатива, която ни беше казана, е да предложим технология за изгаряне на смечния газ в София и съответно да уразмерим инсталацията. Значи тук вече копираме до по-сложно, което трябваше да го направя при 5-6 години. Този процес, той тече дълги разговори с точността, но процесът на вземане на решение около 2005-2007 година трябваше на базата на познаване частично на модел, като знам много повече съм от него вече, нали, да предложа технологично решение как да се уразмери инсталацията за обезвреждане на сметищен газ. За да представим какво е инсталацията, значи казваме, че имаме депо за отпадъци с съответните кладенци, да убиваме сметищен газ. Съответно, отиваме в вентилатор, който създава налягане около плюс-минус 100 милибара. Факел, който видяхме за изгаряне излишно количество. От тук вървим по технологичната част. Имаме три възможни технологии за оползотворяване на сметичния газ. Първото става за енергийно оползотворяване. Първото е директно изгаряне в кутли. Добра технология, разбира се, най-ефтината, но неприложима за рамките на Суходол. За другите градове въобще не говоря, защото там още по неприложимо. Първия ТЕЦ, който е най-близък, е ТЕЦ София, който е на 5 км. Втората технология е производство на електроенергия. Значи това е, което се прави в цяла, в повечето водещи страни. Над 90% от технологията върват към производство на електроенергия, защото слагаш един генератор, който ти произвежда енергия, изнасяш електроенергия, ти изнася все пак най-лесно в разпределителната мрежа. И последното е получаване на синтетичен природен газ. Значи тук това е синтетичен природен газ, те са както дървено желязо определение. Нали? Не може да е синтетичен природен, това е изкуствен природен газ. Нали? Но при получаването на този синтетичен природен газ, какво става? Значи имаме отделяне на допълнително замърсяване, защото ние трябва да изчистим вредните компоненти. Имаме 50% метан, ние трябва да го докараме до 90% и няколко процента. Природният газ, тук имаме консуматори на природен газ, природният газ не е само метан, продава и други съставки. Трябва да имаме до 93% да го изчистим. Тези около 40% вредни вещества ни се явяват вторичен замърсител, който няма какво да го отправим. И тук
тогава стигнахме до извода, че единствената възможна технология, говоря за депото в София, е използването на директното производство на електроенергия. Остана по-сложният въпрос, как ще определим дебита на сметищния газ. Да, малко ще се върна в това, което сме направили и което сме и което сме верифицирали после като данни. Сега, понеже модерно се говори за когенерация, в Сокотов наистина може да се реализира и когенерация, само каква схема, значи това е схемата от технологичната, която видяхме преди малко, имаме генериращ модул. Ако е чисто производство на електроенергия, тя се внася в мрежата, а топлината на двигателя се охлажда с охладител. Мощността е 800 кВт, нарочно подобрена тази мощност, това е мощността на, на генератора в София. Ако решим да използваме топлинната енергия, значи първо генериращия модул е класически двигател на ОТО с искрово запалване и с не толкова класическо, разбира се, компютърно управление. Ако решим да изнасяме енергията навънка, какво имаме? Имаме топлинната енергия. Вместо охладител се поставят няколко топлообменника, съответно един я получаваме от топлинната енергия, взимаме от двигателя, от охлаждането на двигателя и маслото, втората от охлаждането на изгорелите газа, топлинен консуматор и правим една малка топлофикационна централа. Но отдалечеността на генериращите модули от реални консуматори прави практически тази схема почти невъзможна. Много рядко има случаи, къде тя да може да се реализира. Следващо. Така, разбира се, след като ни се постави тази задача, беше, стигнахме до въпроса как ще определим количеството енергия, което може да получим. Разбира се, минахме през няколко етапа, имахме измерване на свободно изтичащия дебит. След това имахме съответно изпитание и инсталация за производство на електроенергия. Тя беше разработена от колектив под мое ръководство с колеги от Техническия университет. Това са изпитания, които са проведени на Суходол. Затова за целта на използван двигател, както се казва, от много силна серия, Москвич 412. Така, специалист генератор. И понеже трябваше, нямаше как да отдаваме електроенергията в мрежата, имахме едно тварно съпротивление и куп на брой прожектори с, мисля, че по 500 Вт и с 1000 Вт. Значи от другата страна ги има същите прожектори, освободихме депо подолу в късните часове. Съответно тук сме дежурирали, че работиме на 215 Вт, но повече не отидохме, защото можеха да изгорят прожекторите, все пак са китайски. На базата на това, на тези изпитания, които проведохме на експерименти, определихме как ще изглежда инсталацията. Това е депо Сокотол, снимка сателитна, разбира се, от Google. Какво имаме на нея? Имахме къде се намира съществуващата инсталация. Какво знаехме друго? От чест ни бяха дали точка за присъединяване. Това е един от най-тежките процеси. Да не напрощават колегите от ЧЕС, които са тук, но даването на точка на присъединяване заема толкова, колкото да проектираш и градиш инсталацията. Така, определено ни беше площадка за инсталацията. В Суходол наистина построили инсталацията върху тялото на депото. Едно смело инженерно решение. Доста проектанта не смеят да го правят, но нямаше проблеми. Това е откъде захранваме инсталацията. Захранваме от газопровода от първия етап и газопровода от първа клетка на втория етап на депото. Значи всъщност то реално до тук някъде сме. Какво в момента се изгражда? В момента се изгражда газопровода от втора и трета клетка, който ще даде основното количество газ към инсталацията. И надяваме се до година да се изгради година и по-добре да се изгради газопровод от надграждането на първия етап. За тези, които не знаят, депо Суходол е приключило експлоатацията си и в момента си протича активна рекултивация въпреки тежкото време. Съответно имаме връзка с електропреносната мрежа, тя е на 20 кВ, значи директно от тук ни е повишава след трансформатор и вървим към
газопреносната мрежа. Тук няколко снимки, това е изгледа на инсталацията, това е къде сме почнали, на голо поле. И това е откриването на инсталацията през 2011 година. Кои са основните елементи на инсталацията? Това са газовите кладенци, съответно газопроводите, които от отделните клетки, които показах, които поставят към газовата инсталация. След това те се обвиняват в опен газопровод, където има съответно и кондензоотделител. Тук сме дали измерване на химичния на състава на сметичния газ преди пускането на инсталацията при свободно изтичане на газа от отделните, от първи етап и съответно втори етап на депото. Тук нататък продължаваме по газовия тракт. Имаме вентилатор, който създава метеорологичната схема. Той създава минимален вакуум и минимално налягане. Целта му е да придвижи газа към двигателя. Съответно, филтър от активен въглен. Основният проблем при сметичния газ и при всеки биогаз е наличието на сероводород. Значи сероводорода трябва да се изчисти, той най-добре се изчиства с активен въглен. След активния въглен по тръбопровода газът постъпва в контейнера, където се разполага генериращия модул, съответно имаме газорегулиращ трак и тук постъпва вече в двигателът, като налягането се равнява и е равно на 0. По-нататък имаме, разбира се, генерираща група двигател-генератор, в който произвежда ток. Охладителът, за който говорихме, ето го охладителя и съответно ауспуха и система за монитор и слънц контрол. Това е данни от началото на експлоатацията. 60% метан беше когато се пускаше инсталацията за работа през 2011 година. Абсолютно автоматизирано, казах, компютърно управление на двигателя. Той работи в зададен, значи задаваме му мощността и той стабилизира при тази мощност, като променя съответно разхода на газ към двигателя. На следващата схема е дадено какви са данните от експеримента, който проведохме. Значи каква беше целта, след като построихме двигателя, все пак ни трябваше да разберем къде сме и дали вярно сме направили прогнозата за добив на сметищен газ при работещ реална инсталация. Значи това е пасивен експеримент на базата на заснемане на данни на произведената електроенергия в началото на всяко първо число на месеца. Експериментът е от 38 месеца от началото на експлоатация на инсталацията. Имаме, разбира се, от гледна точка на управление, един типичен преходен процес с доста колебания в началото, после стабилизиране на определено ниво. Значи, тези рязки отклонения в това е съответно, понеже инсталацията е първа, от време на време нещо дефектира, имаме, нали, излизане за ремонт, нали, но се вижда, че горе-долу се минава в едно стабилно състояние. На тази графика е дадена по месеци, вижда се, че най-неблагоприятните месеци, разбира се, студените месеци за производство на енергия, имаме значително проблеми и с газопроводи, и с самата инсталация, но също не са благоприятни много горещите месеци. Тук не съм представил, има графика, на която се виждат тези неблагоприятни въздействия. И тук е дадено как изглежда годишното електропроизводство, първата година, втората година, третата година, сега тук е четвъртата година, на базата на данните от първата година. Надяваме се, че ако успеем да приключим рекултивацията тук до месец, ще имаме значително повече, нагоре ще се увеличи енергопроизводството на инсталацията. Това са данните за прогнозата на дебита на сметищен газ по депо Суходол. Това е за общото количество генерирания сметещен газ и това е което може да се улови и подаде към инсталацията. Значи тези чупки всъщност съответстват, като погледнем ясно, на годините на рекултивация. В момента трябва да завърши рекултивацията на втората клетка. Надяваме се, тук е живота сега, след още две години завърши и на първа клетка на надграждането. Така, т.е. тук това е максималната мощност, нали, на сметещен газ, който ще бъде уловен.
сега да видите каква валидация сме направили на модела. Значи имаме прогнози, имаме данни от експлоатацията, следва да се направи валидацията на модела, да се равним какво е, къде са линия, както казват отново. На какво сме използвали? Използвали сме уравнението на обратния баланс. Дебита е получен на базата на произведената енергия, калоричността съответно на смесичния газ. Значи тук за това го правим директно в метан, значи, защото той е енергоносител и с коефициента на полезно действие на генериращата група. Тя от какво се състои от двигател, генератор и трансформатор. Така, тук са съответно данните, на базата на които са изчислени дебитите, съответно за годините 2011, 2012, 2013 и 2014. И тези данни се трябва да се сверят, разбира се, с прогнозните данни. Ето ви как изглежда разликата между прогноза и експеримента на базата на двигателя, който работи. Виждаме, че има грешка, значи тази грешка винаги си обяснявам с некоректните форми данни, които имаме. И за морфология, основно за морфологията на отпадъците. Може и да сме учени всички параметри. Не? Сега пак това е модел на считане. Но грешката тук от порядъка на 9%, която за такъв тип инсталация е прекалено оптимистична. Подобна задача ми беше поставена и от още една община. Там отговорът ми беше по-друг. Това е община Пловдив, това е депото в Цалапица, където също успях да проведа експеримент с верификация на валидация на данните. Но експериментът беше в рамките на една година, има ежемесечно замерване на количеството изтича сметищен газ от депото за отпадъци през кладенците. Значи там няма рекултивация, изтича целият газ навънка, депото е отворено, много въздух влиза в депото и по математичен начин трябваше да се изчисти въздух от експерименталните данни и да получим какво какъв ни е дебита на сметищен газ, а на базата на данните, които имах за депото, както и за морфологичен състав, значи използвахме морфологичен състав на МОСВ, Пловдив има данни, но не са им точни за морфологията, имахме съответно направена прогноза и реално измерване. Вижда се, че тук прогнозата и реалното измерване се различават с около 15%, което пак също бих казал, че е много добре, защото изключително тежко мерене, с много въздух в депото, то няма никакви изолационни слоеве, абсолютно отворено, кладенците са пробити и трудно се мери. Нали? Така, единствената разлика е, че там заключението ми беше, че всъщност те нямат газ, който може да се оползотворява и икономически за тях е нецелесообразно използването на сметищен газ за енергийни цели. Значи, при относително този нисък дебит няма какво да се прави. Най-вероятно ще се върви към изгаряне на сметищния газ. Така, но те имат още 2-3 години до закриване на депото. Тази графика е иллюстрирана какви са възможностите за оползотворяване на енергията от суходол. Виждаме, че кое ще бъде поето от генератора, който сега е монтиран и какво ни остава като свободна мощност. Значи свободната мощност, грубо погледнато, е сравнително малко и за късо време. Значи опасността в депата за отпадъци е, че енергията не е постоянен дебит. Ние говорим за часови дебит, но той е приравнен часови дебит. Всъщност той има големи флуктуации. Даже и в сезонен и дневен график. Така че проблемите са по-комплексни и не бих посъветвал да се разширява инсталацията, но това е до момента, до който направим рекултивацията и имаме вече абсолютно ясно избегване. Сега, понеже казахме, че сметичният газ е екологичен проблем, тези графики сме показали как се отразява изгарянето на сметичния газ. Значи това е случай, че имаме свободно изтичане на количеството. Тук имаме съответно какво се редуцира след изгарянето на двигателя и всъщност това са кои са емисиите след изгарянето. Вижда се какъв е голям екологичен ефект. Значи това е всъщност откъдето търсим е екологичния ефект за и който го търсим за намаляването на вредните емисии от депата, а освен това получаваме една много добра енергия. И накрая да видим как
ще решим екологичния проблем, т.е. как се решава екологичния проблем на депото според нас, в това е общия лимит, който е прогноза, разбира се, съответно редуциран след направената валидация на модела. Очаква се с червеното, което сме подчертали, да се покрие от електроенергията, която се добива от Суходол. Съществуващия факел да обере буфера, който от, до 200 кубика. Нали? Значи, тук става дума е в метан. Нали? Значи, само искам да ви да ли пише. Значи, тук графиката е директно в метан, затова е с 100 кубика метан може да изгори факела. И практически в Суходол няма да има излъчване на вредни емисии след рекултивацията на депото. С това мисля, че малко увеличих времето, но благодаря за вниманието. Има въпрос, ако има.